Колко често можем да правим подредби с Ленорман? Обикновено, когато правим подредба, отговаряме на някакви въпроси, ние задължително задаваме срок. Максималният срок, който можем да зададем в Ленорман, зависи от това с каква подредба работим. Можем да зададем въпрос каква ще бъде енергията за този ден. Това означава, че такова гадание може да си правите всеки ден и да търсите карта, колодата да ви даде и да ви каже каква ще бъде енергията за деня. Ако си направите гадание, на което сте сложили срок 1 месец, вие ще видите какъв ще бъде резултата и какво ще се случи през този 1 месец. След като веднъж сте задали въпрос за този 1 месец, не е добре да се прави второ гадание със същия въпрос утре отново или в други ден отново, за същия период от време. Може да направите гадание за 3 месеца, за 6 месеца, за 1 година или да зададете въпроса по различен начин. Има подредби в Ленорман, с които може да се види цял човешки живот. Строи се голямата подредба в специален формат и в нея се разглежда и се вижда всичко, което е дадено по съдба. Там няма ограничения. Там ще кажем, ще видим събития, дадени по съдба, като базова енергия на човека за целият му живот. Голяма подредба може да построите за 6 месеца минимум. За 1, 2, 3, 5, 7 години. Най-добрият вариант е да се направи подредба за максимум период от 1 година, тъй като човека е социално същество, той взаимодейства с много други хора, които ще присъстват в самото гадание със своите дела и действия и всеки със силата на собствената си воля може да промени своите решения, които могат да променят хода на самото събитие, т.е. гаданието да бъде променено. Това се нарича личната воля на човека. Отделно в езотериката имаме понятие като черен лебед, нещо, което означава форс-мажорни обстоятелства, които могат тотално да променят картината на самото гадание, независимо, че вие сте си го направили правилно, но случва се наводнение, земетресение или всякаква друга случка, която е от много голям характер, която може да промени самият сценарий. И вие колко често може да правите подредби? Единствено и само за срока, в който сте задали, и оттам нататък ще чакате да видите какво от това, което вие сте казали, то ще се случи в зададения срок. Ако междувременно нещо се промени с волята на хората, които са участвали, и се случи нещо друго, вие може да направите отново подредба за същият въпрос. Не задаваме един и същ въпрос с един и същ срок на картите Ленорман, защото това означава, че ние автоматично им казваме: не ти вярвам. Ти ми каза вчера дали Иван ще ми се обади и ми каза, че няма да ми се обади. Но аз, понеже не съм доволна или много искам той да ми се обади, днес пак ще питам. И днес пак ще ми кажеш, че няма да ми се обади. Утре обаче колодата ще започне буквално да ви се подиграва и да ви се смее в лицето и ще ви извади карта сърце и вие ще кажете: наистина той ще ми се обади, а той в случая няма да го направи, защото колодата се изкривява и вие си зацапвате инструмента и съответно самото гадание. Тоест колодата ще започне да ви показва вашите желания или вашите страхове. Всичко най-добро от мен, мили хора. С вас беше Фрея.